нещо ново. От 1 октомври. Има причина да е черен. AXN Black. От 1 октомври. Вземете нещо непотребно. Нарежете го на малки парчета. Добавете олио. Разбъркайте добре. Увеличете температурата. И отприщете... лудостта. Когато готвенето е само извинение, изпробвайте AXN Black на 30 септември с луди готвачи. Пригответе се за сила, смелост и много герои. Утре AXN Black ще превземе AXN Sci-Fi и ще промени всичко. Глобалната престъпност нараства. И за да хванете най-опасните престъпници в Европа, ви трябват най-елитните ченгета в света. От създателя на престъпни намерения. Оригинален екшен сериал на AXN. С участието на Доналд Съдърланд и Уилям Фичнар. Престъпления без граници. Тази есен по AXN. Нещо ново. От 1 октомври. Има причина да е черен. AXN Black. От 1 октомври. Вземете нещо непотребно. Нарежете го на малки парчета. Добавете олио. Разбъркайте добре. Увеличете температурата. И отприщете... лудостта. Когато готвенето е само извинение, изпробвайте AXN Black на 30 септември с луди готвачи. Преди той беше велик воин. Сега е играчка на Римската империя. Гледайте как се ражда легендата. И изпробвайте AXN Black на 30 септември с първи епизод на Спартак. Кръв и пясък.